парите, които българите от чужбина изпращат у нас, намаляха с близо 9 пъти за второто 3 месечие на тази година. За тенденцията ще си говорим с икономиста Иван Петков. Здравейте! Здравейте! През второто 3 месечие на годината изпратените средства от българите в чужбина са близо 40 милиона евро. Това са данни за тази година. За същия период миналата година размер на сумата е 335 милиона евро. Може ли да уточним първо, коя част от българското общество разчита на тези пари, в каква степен? По принцип най-големият инвеститор в България са така наречените гастарбайтери, които работят в чужбина и изпращат пари. Но може би най-засегнатите групи ще бъдат деца на тези хора, които продължават да учат и живеят в България, и по-възрастни роднини, родители и така нататък, баби и дядовци. Така че това ще има негативен социален ефект върху едни от най-уязвимите слоеве на населението. Всъщност това, вероятно, тези хора, които са пенсионери и малки деца, нямат други възможности за повишаване на доходите. Имам предвид да си добавят допълнителни доходи, които да заменят тези, които са получавали досега. По какъв начин ще постъпят хората, които вече не могат да изпращат пари от чужбина? Част от тях се прибраха у нас. Това може да има негативен ефект в краткосрочен период, тъй като те ще бъдат безработни и няма да имат достатъчно доходи. Но може да има и позитивен ефект в по-дългосрочен период, тъй като поради демографската ситуация в България при нас има липси на пазара на труда на хора с най-различна квалификация. Това може да окаже позитивен вариант върху икономиката за по-дълъг период. Всъщност, малко след началото на пандемията, дори си спомним, че излязоха данни, че да, много работни места бяха закрити, но имаше и такива новооткрити, които бяха. Тук вече за структурата на безработицата оказва много голямо влияние, защото има свободни работни места в дадени сектори и хора, които губят работа си, работят в други сектори. Се получава разминаване между търсенето на пазара на труда и на определени квалификация на труд и предлагането. Това винаги го има и може да се преодолее ефектът чрез промяна в образователната система, но това отнема дълъг период. За съжаление, в краткосрочен период намаляването на инвестициите от чужбина на българи, които работят в чужбина и изпращат финансови средства, ще има негативен социален ефект. Всъщност, има ли тенденцията хората, които говорим за откриването на едни работни места, закриването на други, тенденцията тези работни места, които да се закриват, да са по-квалифицирани, по-високо платени, и тези, които да се откриват, да са обратното, по-низко квалифицирани, по-низко платени? Не, тенденцията е по-скоро обратно. Откриват се високо квалифицирани позиции, а се закриват такива, които са по-низко квалифицирани, или просто се намалява времето, през което работят, съкращават се доходите, които получават, нали, намаление на работната заплата и така нататък. Но все още пак за второто 3 месече на текущата година депозитите все още растат в банковата система, така че все още негативите от тенденцията не са усетени напълно. Всъщност това може пък да предизвика един процес, в който повече хора, които са ниско квалифицирани, да се постараят. Да се принудят да увеличат своята квалификация и да окаже положителен вариант върху икономиката като цяло. Това всъщност и в дългосрочен план ще бъде добре, тъй като знаем, че в много области квалифицирани има глад на кадри. Да, недостига на кадри е забележим все още, въпреки негативната тенденция, породена от COVID-а. Но за по-дълъг период изследванията на данните трябва да са за 3-5 години, които все още не са постъпили в системата, за да могат да бъдат проанализирани и да може да се отговори еднозначно на този въпрос. Да се върнем на парите, които българите изпращат от чужбина, и това намаляване с 9 пъти за второто 3 месече в сравнение с същия период миналата година. Как това се отразява и ще продължи да се отразява на българската икономика? Значи, българите, които работят в чужбина и изпращат пари, от последните няколко години те са най-големи инвеститори. Дори сравним с преките чужди инвестиции, парите, които постъпват от българи, които работят в чужбина, са в пъти повече. Така че този спад неминуемо до края на годината ще се отрази и на бюджет, и на потребление.
при нас спадът на брутния вътрешен продукт в сравнение с други държави членки на Европейския съюз не е толкова голям, но все пак един спад от 8 до 10% също е нещо значително. Така че това спадане на парите, които влизат с 9 пъти от чужбина, задължително ще окаже негативен ефект. Да, то всъщност е от една страна 335 милиона миналата година, тази година само 40 милиона евро, което е значително. Предполагам, даже тук говорим за спад, както казахте вие, и в инвестиции, и в потребление. Кой бранш според вас ще пострада най-много евентуално от този спад? Тъй като отиват в потребление на хранителни стоки, на енергия и така нататък, по-голямата част от тия пари, които се пращат от българи в чужбина, това ще бъдат и, може се да забележи, спад на потребление на електроенергия, спад на потребление на хранителни стоки и така нататък. Другия вариант е, когато българите спестяват, едно от основните места, където влагат парите, са недвижими имоти. В някаква тенденция 6 месеца, може би, ще се усети лек спад на пазара на имоти в по-големите градове. Добре. Има ли друга страна в Европейския съюз, аналогично на нашата, която да получава приходи от работещи в чужбина и от която евентуално бихме могли да почерпим някакъв опит? В Румъния доходите, които пристигат на хора, работещи в чужбина, също са значителни. И въобще в държавите от Европейския съюз с по-ниски доходи има, примерно, балтийските държави също получават доста сериозен дял като приходи от литовци, латвийци, работещи в чужбина, предимно в Великобритания. Но като цяло... До сега, може би, не е имало такъв спад, за да... Дори да е имало спад, дори да е имало завръщане, породено дали от покачване на доходите в самата страна, дали от промяна, защото, примерно, в балтийските държави още преди няколко години започнаха да се връщат от Великобритания и да инвестират самата си икономика и това се отрази позитивно. Но в момента COVID-19 пандемията просто акселерира този процес страшно много и при такава рязкост не може да излезнат все още данни, които да може да анализираме и да дадем коректен отговор. Да, това ще има негативен ефект или не, това няма да има негативен ефект. И затова България не може да използва едно към едно получения опит на други държави, които получават пари от чужбина. Разбирам ви. Според анализите на БНБ, най-много пари за второто тримесечие на годината са изпратени от българите от САЩ, близо 8 милиона евро. Въпреки че икономиката там доста пострада, доколкото знаем. И само да кажа, че САЩ е водеща в класацията на българи, които изпращат най-много пари у нас, първи път от доста време. Как ще го обясните това? Въпреки че икономиката там претърпя големи поражения, все пак най-много... Българите изпращат най-много пари от там. Но и там стимулиращите пакети, които американското правителство задейства, бяха най-големи и най-осезаеми. При тях буквално започнаха да получават по $2500 на човек от населението. И освен това, в момента някои получават социални помощи, които са по-големи от минималната работна заплата там. И този социален пакет, ако става въпрос, ако българите, които пращат пари, работят ниско квалифицирана работа там, те в момента получават повече пари, отколкото когато са били на работа. Да. Нали, това ще се отрази негативно на бюджета на щатите и така нататък, но за нас това има позитивен ефект. В Европа има ли такива страни, които подобно на САЩ, как да кажа, след като са останали без работа, хората получават една солидна финансова помощ, дори тези, които не са граждани на страната? Не съм изследвал въпроса, не мога да кажа, но... Но очевидно, щом САЩ ги изпревари, които... Има социална система, то варира зависимост от страна на страна, а и тук, за да получаваш социални помощи, трябва да си регистриран, трябва да работиш легално, което при хората, които работят в чужбина, има процент, който се занимават в сивия сектор, примерно получават осигуровки на 3-4 часа, работят 8 и така. Така че трудно да бъде даден еднозначен отговор. В САЩ предполагам, че няма такива.
В сивия сектор или? Сивия сектор винаги е имало, възможно е, но просто при тях системата работи по различен начин, така че сивия сектор е по-малък. Добре. Бих искала да коментираме и още един фактор за развитието на българската икономика. През юли статистиката за износа на стоки и услуги от България отчете спад от близо 11% на годишна база. Продължава ли да се отчита спад и на какво се дължи това? Спада продължава, но то спада също и вноса на нещата, които внасяме, така че тази тенденция не е толкова негативна, колкото изглежда на пръв поглед при такъв голям спад на износа. Освен това, има наш основен търговски партньор е примерно Турция. Там има много голям спад на лирата, на турската лира. Тя падна с почти 20% и може би над 20% от началото на годината. Вече една турска лира стана 22-3 стотинки, не мога да кажа точно, защото те се променят постоянно. И покупателната способност на самото население падна значително. Освен това, COVID превърна това, че забави транспорта, наруши някои от веригите за доставки. Това води до забавяне като цяло на международната търговия. Значи за пръв път глобално погледнато като целия свят има сериозен спад, така че и вноса и износа спада значително. Също не може да се каже от едно-три месечи и да се види тенденция, защото за да се хване една тенденция ни трябват поне 4-3 месечи, а то самата COVID-криза не е толкова дълга до момента, така че данните е трудно се даде прогноза за колко време напред и да се надяваме, че до една година ще излезе ваксина, да се надяваме, че България няма да има втори локдаун, защото това ще спре икономиката окончателно и ще има много по-негативни въздействия. В тази връзка, като е намалял износа от България, забелязваме и в супермаркетите и в магазините у нас по-голямо присъствие на български продукти, най-вече хранителни говорим. Това е една позитивна тенденция, тъй като при съвременното глобализирано общество храната, която се произвежда локално, беше натикана въгъла заради по-ниските разходи на някои страни. Но това увеличава риска при удължаване на веригата на доставки, така наречена supply chain, евентуално не само COVID, каквито и да са рисковете за веригата на доставки. Колкото по-къса е веригата на доставки, толкова по-голяма сигурност имаш с храните. Примерно, тая година добива на зърно в Добруджа беше по-слаб, но ако изнесем по-малко, износа се свива, но ние оставяйки български продукти, които се произвеждат с български суровини, това ни прави по-устойчиви на кризи. Друго, традицията. Българинът затваря зимнина всяко лято и това ни прави също по-устойчиви на кризи. Ако направим аналогия с щатите, вече почти 25 милиона души живеят на така наречените ваучери за храна или food stamps. И това се увеличава, говорят вече за 40-60 милиона до края на годината. Така че COVID-а може да има и позитивно въздействие, като върне част от производствата, които досега изнасяха в Азия, да върнат примерно в Източна Европа или други държави, като България, Полша и така нататък. Както и да върне част от имигрантите, от имигрантите, които да може да има и позитивно въздействие да работят у нас, но за такава промяна ще отнеме 3-5 години минимум. Поне това може да се каже, че е повод хората да се замислят. Да, има и нещо позитивно в всички тия тенденции, които са негативни при тези. Говори се, знаете, за втора вълна на COVID, за сега нова вълна и на спада в икономиката. На базата на данните, които има на този етап, какво ще обобщите? Силно притеснително, например, Франция, Турция, Русия има увеличение и някои от европейските държави, които са наши партньори в България,
поне за сега не виждаме такова нарастване и се надявам да няма втори локдаун, но дори да има в някои от основните ни партньори в Европейския съюз, това ще окаже силно негативно влияние върху нас, тъй като те са наши партньори, ние изнасяме, правим внос през тях и така нататък. И това оказва негативно влияние. Дано да няма втори локдаун или поне да не е масов. Защото във Франция стигна до 13 000 заразени на ден и започнаха да затварят училища, започнаха да се отразява и на производствата и така нататък. Те дори там, мисля, че забраниха и гостуването по домовете и защо всякакви социални контакти. Носене на маска и на открито и така нататък. Да. Всъщност за България евентуално задълбочаване на икономическата криза би станало при втора такава голяма рестрикция, забрани, затваряне на заведения. Има ли нещо друго на този етап, тенденция, например, това с намаляването на средствата от чужбина, така да кажем, в някои браншове имаше и фалити, по-ниски добиви, производство. Фалитите. Това също би ли могло да задълбочи, дори и да няма втори локдаун? Дори да няма втори локдаун, фалитите ще се увеличат. В един момент тия социални стимули, като 60-40, не могат продължават вечно. И ще има негативен ефект върху икономиката. Но трябва да гледаме и позитивните тенденции. Появиха се много, много повече електронна търговия. Има съществуващи тенденции за работа от вкъщи, възможности за работа от вкъщи, което също може да се каже, че е позитивна тенденция. Екологично. Един локдаун, макар и да ни доведе до много негативни икономически последици, може да се окаже много полезно в екологична гледна точка. И последно, може ли да очакваме така нова вълна на загуба на работни места, хора, които ще останат без работа? При втори локдаун със сигурност ще има значително, защото социалната система няма да издържи. Ако до сега са били подготвени възможно, за резервен, ще се наложат нови изтегляния на заеми. Въобще може да има негативен ефект. Но ако няма втора блокада на страна, така да го кажем, заради пандемията, хората могат да бъдат спокойни. Постепенно ще има възстановяване и една част от загубените работни места ще бъдат възстановени, безработицата ще спадне, но това ще стане по-бавно. Значи безработицата е контрацикличен и изоставащ индикатор. Тя се движи след икономиката. Има отложен ефект. Да кажем, есента до година може ли да очакваме възстановяване на част от работните места, които бяха изгубени? Зависи от сектора, да, възможно. Като пример, да, говорим на част, ако теоретично няма затваряне в Европейския съюз, който са основния ни клиент в туризма, следващото лято може да се окаже много по-добро за туризма. И ако в България са малко случаите в сравнение с нашите основни конкуренти на туристическия пазар, това може да доведе до един такъв позитивен следващ сезон. Ряза кръст на приходите от туризъм, както и в други сектори. Това е условно, възможно е и се надяваме за него. Да, силно се надяваме българската икономика да се възстанови бързо. Надявам се разговорът да беше интересен и за зрителите. Коментирахме някои от позитивните развития на ситуацията в страната, както и в Европа. Останете с програмата ни.